гледал, свакати час бъдте за храброст. Чакай, стани. Да, ти мора са никакъв, някакъв да си се чуи, бъде, айде, слизайте. Желиш ли да си виждаме? Да сте живи и здрави. 100 година. Да сте ми разправени. Браво, момче. Имате топли с мъжите. Тако се доради. Видите. После ще му зове срещу за ниване. И бъдеше ваденце.